През първите 6 месеца на 2018 година на работа в област Добрич са постъпили 5150 лица, което е с 54 лица повече от същия период на предходната година. В трудова заетост са устроени 1040 безработни лица, като работните места, които са заявени за този период за месец юни, са 874. На първичен пазар те са 789. Най-много са заявени в сферата на хотелиерството и ресторантьорството. Това е, нали, разбираемо, защото ние сме в такъв сезон. Те са 390, следват преработващата промишленост 91, строителството 62, търговия 45 и други. По субсидирана заетост, по различни програми и мерки за заетост, са обявени общо 24 работни места. Към 26 юли в Бюрото по труда в Добрич има 369 актуални позиции, за които хората, които желаят, могат да кандидатстват. Информация може да се намери на таблата за самоинформиране в Бюрото по труда, както и в всички посредници, при всички посредници, които са на 6-ти етаж в сградата на Бюрото по труда. Периода, в който се намираме, е такъв, че е отминал пика на обявяване на работните места. Те са обикновено края на март, началото на април, даже цели април, както е отминал пика на назначаване, т.е. на набиране на персонал, тъй като сезона е в разгара си. Това, което в момента назначаваме, са работници, които се назначават на базата на текучество, т.е. случайно освободено работно място, евентуално разкриване в по-късен етап на някой нов обект и така. А иначе в рамките на град Добрич, извън сезонната заетост, безработните могат да кандидатстват за различни места в сферата на промишлеността, в сферата на преработващата промишленост, за което могат да дадат да получат информация в бюрото.